Снимай, Чакай. Какво? Не, там не, айде. Тя няма страшни камена, тя да се обръсти там, да не Чакай, нали, знаеш как ще го сказвам? Чакай. Назад къде? Чакай да излезе отдолу. Чакай. Малко имам прекратието. Ела бе, изтрепаха да лайма работа, хайди. Какво да ме ще играеш с тебе? Кога ма прека са хрита? Друг джел. О, Боже. Како страшно. Давай. Ето ела. Няма да памам. Кажи му да гласна. О, майка мила. Не кажи, че да памаш точно. Боже. Я така. Чаби. Лошо куче. Ти лошо куче ще ставаш, бе. Не така може. Какво ти да кажа? Какво ще как трепери тя? Мама, на души какво напирам? Нищо ще ти, Чарли. Бяга, гледай. Моли, бяга. И пак трябва да се гледа. Дай пак си гледай в нещо. Какво е бърз? Тръпваш на масата. Да. Чарли, не бе. Чакай, това не се тръпва. Поглед са малко, хай. Не да сега да тук. Ще направя клончето. Това ми потова Айра бе, иска да се гледа с тебе. Не така много. Ти нищо бе, игричка бе. Учи ми да сега да напада